言えるかの。
Ben İsa'yım, o yüzden buradan orkestra Orbit. Almış yok mu bizden 60 yes Orbit'e? Antony, nasıl bir sıfak değil? Nasıl bir sıfak değil? Hadi gel.
Браво за вас! Супер сте наистина!
да се сервира, и за да може да се сервира вечерята.
Крещуини да посрещнеме тортата, после дакията и зарато имаме много малко време. Кеня, а Терезавито с койма съм, музикантите също, да не ми се сърде, че спирам музиката, защото...